Гледай, тия го снимат. Едно ясно. Ела тук ще ядеме 50 ля. Ти кумаш 50 ля. Де, бе, бата, свърши ми паметта, бе. Ти си купиш кебабчета на едро. Какво ще... Ма да пее! Я посвири малко. Аз това се смех като слави. Една кава. Сега пак свири. Давай, бързо. Ма да пееш, не да свириш това. Абе, остиги. Той не може. Нямаме без това. Да бе, свири, бе. И какво е ли сна тая? Как е? Мръдни ванто. Избега. Беги, Анто. Ела, бе! Кой срещу колата, бат? Дай леко, ле. По-скоро дай някой грайфер на лицето. Ама раздавай се, бе, раздавай се. Като рокер. Той само диша на това. Не, какво е по горе? Това не е...